Коста, хора, значи аз съм тук и не знам, че не съм снимал доста време, така да е това не съм да. Да, с мен е Емо, той един тъп, така е. И както и да е, сега ще ги пръснем на Егорс, да видите, че не съм хакер, защото всички ми пишат хакер, дори и то... между другото, да, играем в Fineplex. И на първо място по килове е Дани Пико и съм го пръснал много пъти и той ми пише ха-ха-ха, кумир в кофа, а така бе. И аз съм казвам, добре, мерси, да, и много пъти го бия, сега ще ви докая как са би, не с братва, братвата ми е колкото, ако някой ми дойде сега. Иначе сега събирам и... да. Не чули? Аз нещо не съм чул, не съм. За теб. Ти по принцип си глуха, майки. Да. И да, и сега събирам, отивам ги препесвам и то. Аз мисля да отида на ръчно бюро. Плана ми за днеска е, отивам препесвам, връщам се, печеля. Е, не да беше станал. Това е нашия ръчно бюро, окей. И другото играем 118, така бе. Идо, влезе си. Аз? Не. О, блюд са слаби, човек, казвам ти. Чай, че съкна хито по погрешка от Fortnite, дето свикнах. За инвентара. Припакаш! Чао, момче, ще приключи блока. Окей. Не, то си не му щупи блока под краката. Аз нищо не съм чул. Ми няма и да чуеш. Скоро. Аз ще гръшна. Бате! Припукаха ма. Аз ти кам да не ръшиш толкова бързо, ама ти не е. Откъде ма биеш? От майка си. Искаш ли брадвичок? Не. Искам да умра в кофа. Искам ето да стане. Се научувам Дани Тиков, така да. И сега гледаш Дани Тиков и го препелескаш. Я... не, не. Идва. Ох, 9 е тук. Мисли, че да ме пи. Писи. А, той беше Хоко 9, бе. Писи. А, така ли не мога да се. Дай, скачам на бомбастика. А, баси го вече, какво спами. Аре, бе. Какво ще стане, бе, вот тук. Мишка. Да. Оцели го, разбрах. Добре, оцели го, обаче мрах, защото брадвата е тъпо да се играе. Брадвата е тъпо. Да. Брадвата е тъпо оръжие, не го прете. Не, аз с брада не мога. Не играй с брада. Не е полезно за тялото. Значи ще направим един епизод към 4-5-7. А, така да. Кратък ще е. Ми аз направих един епизод, един час на... на CS... работ. И 40 гледания, бате. Опа! Е... по-рандъм! Просто и те по-рандъм! На рандъм! Възможно е! What the fuck, тук някой беше дропнал 100 жена. Така да е, хиляди. Шит! Чупавчо, е машина! Чупавчо, ако гледа, е машина! Е лавина! Чичо Павко, леди! Какво ти има? И на края! Чичо Павко? Чичо Павко? Е масълна! Чичо Павко? Е пранина! Чичо Павко е пътнякъри! А, нищо не си? Не, аз са... Охо, тя е кота. Не мисля, че ще ни счупиш яйцето. Добре, то ти от мен лагва. Не, просто е слаг. Павчо, е лавина! Чичо Емо е тъпина. Мам. Човек, тук преплесах 1-2 часа с обикновена кирка да не чупи яйцето. Тук и няма проблем. Да, обикновена ли е, също обсъдим. И сега тям на гричото. Какъв е той луси, бе? Ти стоп, че си жена, бе? Ми не, че. Шит.
той вече си купи. Не, аз няма да то, то с някакъв хакер, така някакъв. Аз не чух нищо друго. Остани майка. Дай ми... Е, не, не ми трябва брон също. Той цена са направи човек. А, наша? Чакай, буто ръшва. Ай, шит! Идват ли? Ау, пак аз се превах. Така. А, тъплите сега ще умреш в мъки. Неща с ни мъки. Чухте ли бабки ти? Сава. Чупав, чуй машина! Бре, ако не спра, казвам ти вече и ще ги се... Ти че Гошко е машина. Знаеш, че Гошо от почивка е... Равина. Знаеш ли го ти? Чичи Павчо е машина. Чичо Павчо е машина, не за него говорим. Ммм, на... Идва ева писанче. Писанц? Пишка. Писанц, писанц. Пишка! Без мишка! Не знам за какво говорите, бъде с говоря за писанцата. Писанца? Не, мислех да ръчна грина, обаче нямам кирка. Подпука ма, подпука ма! Къде си? Не, аз... Аз без това мергам. На мида ли беше? Мергам. Не, на леда. Не там! Хубава кирка! Ай, ще бъйма, ще бъйма, ще бъйма. Спами ма, спами ма, ба! Да, Майнкрафт ми върши за 100 FPS. Да. Майка му стара. Майка му стара. Ние не сме, ние бляхме блю? Бляхме блю. Ние сме оранге. Оран... Оран пече. Охо, ръшнаха! Имаме ли дъма? Да. Ми да чупя пътя тука. Охо, ти гри на ги! Няма проблем. Така да чупи ми... А! Не е сна човек, имаме ли са? Да. То да дойде човек, и не си, и си купи всичко, имам пред не апгрейд на генератора, то... Да. Идвай бързо! Не бе, не бе, не бе, чупи пътя, аз се оправя. Ма имаш ли блокчета? Да бе, имам много блокчета, имам около 5 стака. Ти добре ли се? Степавцо е на сина. Тъпи кратен. Аба тата папа! Кър папа! Апа папа! Папа! До тингл скрра! Ка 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 ка! Скириби пепа! Ер кур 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 пум! Ския! Кур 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 пум пум! Пум пум! Са, куда ще отиде да ля? Къде ще ощупя бок? Да кура ли ти? Чупим бокчето, искам да падам. Да умри в кофа, викаш. Така да, да. What the fuck? Как се бъгна? Скачам и нали ми взема фол демидж, дето съм... Охо, един печак едва. Хохо, дева па! Едно ти си пиши! Едно ти си пиши! Чек, искам да ръшна някой. И това е Рида. Чакай, че аз към един да го преплесна. Идват! Гарина! Ще правиш ли? Не! Ще тръгва да правя път майн. Ти ли щупя Рида? Айде. Чек, това не ми взе нито едно сърце. Ай, дай, бъткет! Бързо е в гръб! Ако скачваш? Човек с... Идвам хен. Пука го! Пука го, бате! Пука го! Даша, бута! Дай, бътка! Съправите ли? Съправите ли? Да, ей, сега ще го пръсна, ето аз. Ела, ми тука ти каза. Чакай, че тука гледам един гри... А, тут. Гридяко са, бате! Гридяко са! Шибни го! Шибни го! Мога! Колко са грин? Трима са. Идем да ги препи... Да, па ги препи... Чакай, чакай, чакай! Строй, стой, още по-нагоре, още по-нагоре. Шит! По-нагоре ще бутни! Един я спадам. Майка ти! Човек, ти какво строиш, бе? What the fuck? Тъпя сервер, ма гличал това. Чисти ли се?
Не. А, ти може, ако искаш, дай па. Ай, нагоре, нагоре, но няма смисъл. Не, така ще се изпълни. Как го пропуста? Майки ти, аз не мога оцеля, аз съм бачи, бабак. Мъртъв съм, мъртъв съм, мъртъв съм, мъртъв съм, мъртъв съм. Е, майко. Мъртъв съм, човек. Се е това. Нямам пред, не знам как, обаче с ръчишка да мога. Чекай, този крас не е си някакъв хакер. Имам пред, той ме удари буквално три пъти. Имам го на реплей, чек се да погледам. И след реплей. Търна. Тако. И той ме запука, човек. Аз съм някакъв от това. Пука ги, човек. Чупи ги. Как се превзе? Направо прода, аз се чух. Обаче. Ей, че срока, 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 срока. Айде! Айде! Яма пълзо така малко да пусне на мозък. Надявам се да се чувам добре на музика. Шопи. Копирайт! Да, шо го бутах! Не го бутах! Както че си за... Ауа! Не, не трябва да има? Аз не мога оцена, никой бе, фате. Аз не мога оцена този, бе! Нещастник! Айде, подпука го! Той краси не сте хакер. Той краси. Не, той не мога да писа два удара с ръчичка има пред тук. Питай го, Даша. Идваш ли? Къде? Идваш ли? Къде е? И да гледа, защото ти. Нямаме кирка. Аз имам Айрон. Е, то и аз имам Айрон. Тя не е за никъде. Охо, 9. Аз пазя тук в хома. Той е наричан от хома. Не ги подпукахме, бабате. О, така. И на фармаме на коинс. На мен ми са бъгла, аз не мога да фарма коинс. Не сплюзди с накрая гледам. Хохо, 9. Майка. Свинята майка. Свинята майка! Аз се решувам ми дах сапа. Свинята майка! Бързо идвай! Свинята майка! Човек няма да, как да им чупим яйцето. Чакай да събера 20 диаманта от мидала и... Наша! Ти наша ли бе? Ти наша! Идей да умираш! Браво бе, машинка! Вече изи. Изи бе! Аре скочи ми на крака ми скочи бе! Нашата машинка. А да, той ще скочи на ръце. И на крака. Между другото, ние спечели. Пука ги! Мен ма пукаха, ама... Наши ще се спрем. Не, това значи са... Аре бе, наш, ако ти прити да го трепиш. Той сега, ако ти се умре, не ти знам за... Наш, ако ти се умре, го признавам за големия. Аз съм сигурен, че вече е мъртъв. Аз съм сигурен! Ето тъга, бе! Добре, хора, ще направим още една игра. Се върнем точно след... Я програма обработиш. Към таза. После ме изтегли става ли? Ау, шит! Трябва ли? А, ето. Като филмора ли? Да, може и с филмора да обработвам. А, да, сега... А, не, няма изтегля на филмора. Сега ще изтегля между това, ще почна да обработвам с филмора. Човек, нали знаеш, че безплатната версия би казах... Аз съм се купил. Ама, не сте ли се купил ли си взел някакъв акаунт? Взех акаунт това, аз съм такъв. Ама, нали как? Я къде хора как се прави? Ти как да си се сложи един лайк? Ай, кажи ми. Ми на този клип... Слагат се по това лайка. Да. Виж ти. Чувал съм, че това е доста добър късмет. О, супер, преден дема. Това е... Между другото, в този сервер, то са бъгли за скиновете. Ми... Не знам. Топката пати. Не сте чули, никой не е чули. Само сам. Да, всъщност не съм чул. Я не знам,
А, не бе. Аз густен пакет лук. Искам да щупя на наша лука. Правя ли? Да. Айде. За савата! Чао, братле! Скочи още един път. Пятал. Исках да напиша мъж. Аре, бе, пе! Никой нещо. И сега с филмората човек само слагам. Пип! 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 През веско ми представя. Имаш ли втория акаунт на филмората? Да. Мишо, не ми го дадеш? О, дай, матки! Браво, наш! Какво ще ми дал пари? Ко? Ко? Туско бутна сейце? Туско бутна сейце, бате! Ко по-нормално? Ко по-нормално, аз да падна? Ти го написа. Бай! Бай! Не сме реда. Да. Къде смърдим ще... А, здрасти! И купай! Комет... Винаги казва такова и винаги не е така. Нали го знаеш това? За кой? Ми, ще купя мега гол, ще купя супер. А бери, къде има там VIP плюс? Ми купиха му. Мисля, че... Ми не знам. Аз не... Ако ти падна и умре. Не. Не има плюс. Не, аз не... Може ли ма? Какво казва? Имаш ли пъкчета? Чакай, то си бълган! Бай, то си бълган! Мисля, че бълган! Има! Да, как му ти ли? Е, той си като мене. Снайпвам? Снайпвам на рандъм и... Помага! Стъпля си! Поеми!
кога ще умреш? Ти тъп ли си или много? Знам, че много. Так, а пък опуст? Те са толкова грамотни, че не мога да напиша чао на английски. Добре, what the fuck? Те са големи слабаци, обаче се мислят за много добри, защото имат този кит... Модерно е. Не, не вими, бе. Плясник. Той е Николай сам да ми дойде. Ще го претъкам. Опа! О, what the fuck? Нека ми. Голден кит, бе. А, решутна от оринджа! Идват от оринджа! Давай, давай. Дева! О, давай, верно! Ще го пръпкам! Ай, скуче! Ай, скуче! Той ще ти направо на яцето, бе! Някой да капи на яцето! Стой си там, бе, мърша! Мърша! Мърка, мърша! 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 Ай, скуче, бе! Ай, скуче, бе! Ела, го пръпкаме! Да, съм така. Имаш ли бълг, че тази устрих на горе? О, да, имам. О, хото и на количката ли ще ми отива? А, ще го пресрещам. А, горе на количката! А, писи, писи. Айде! А, тук няма път за нагоре. А, чакай. Колко спами, брат? Се справиш ли? Че ти забравих, че ние не спорим. А така ме. Тоест, аз го скочих, той преди да мълда... Ай, на дела, брат. Ти също ще ги спукаме. Не бе, те... О, видях си чест. О, пак идва. Спарам се. Къде е печагът? О, хърка има. Са спарам? На яйцето, на яйцето! На яйцето ли е? И то спами. И то спами. Къде са, бе, не са на яйцето, бе, тъпли са. Аре, бе, защо всички трябва да спам? Памет не мога разбера. Пукай го сам. Охо, охо! Чек, годен ке ги ръшна. И даймонд къде да си... Николай! То си Николай, това си бебето, брат. То си не мой играй. Ти си мога... Е, аз потя в гръб. На кой не мога? Пукам. Да, има перфекто се спомен. Изи пъза. Какво ми пъза не мога? Изи пизи. Наша си! Не видях хич един. Не видях хич един, който ще е сега ще щупи яцето. Ти на земата ли си, бе? Страсно, не покрасно. Трани луци. Да, ама ние не можем да се доберем до това. Знаеш какво ще измисля, някак си се добера. А, не, аз се разрешкам и дако се обръчам, не мога. Ще ги смажа, ще ги смажа. Не чувте, не чувте, майка. Ето го, пак то си... О, бързо, бързо, чопване яйцето, бързо тичай. На колата, на колата. Идва, идва. Хайде, бе, писанче. Дай, ма, Ляса! Тук ма човек на мидъл идва! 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 Щупи го! Щупи го! Щупи го! Аре, аз съм 4. Ето! Пак ти казах! Нека чина, бе! Сега хаки съм хора, хаки съм хора. Бъмнете го, кой ще му стане? Той като си бамна, като е бамна, той да ви прита. Не, аз съм така, записайте, ще кажете окей, че си тия съм окей. Ето, он си иска да ма килват. Трап мастър. Чека, аз съм го прикупвам няколко пъти, то с трап мастър. Той е слабо. Тътъра!
МСГ. Аре, човек, че МСГ е, то и ще разбираме. Защото, да ли казвам. Денчо, по-скоро. Денчо! Денчо. Николай, бил спектейтър. Найс. Пукам сата, пукам. Не, аз ще умра. Пукай го! Знаех си, бях му се набрал точно отпред. Кой е купил толкова меч, бе? What the fuck, какво става тук? Аз! Да отиваме да ръжкаме спартанци! Дайте спартанци! Ей, сега ги пушвам, чеки. Аз ги правя, чека. Аз се заклем и сега ги правя. Ако не ги убия, то... Ааа, да се бре! Тъпо ли бе? Кой паха тук? Ей, на муку, цена майка му стара. А така, често пожете. Отивам се къпа. Внимавай да не те пръсна цеп... О, този цеков е крадец на каунти. Ще тогава... Чек, защо? Този... А, да ти хам на такалка, ви. На калка. Каунта! Бе, този цеков уже бе... Уже е бил ха... Човек... Дед хаква акаунти, ама... Уж! Уши бил тук. И сигурно е. Сега е така. Не мога оцеля, бе, батка. Аз за какво да отивам повече? Махай хакъл, бе. Не е хакъл. Ами аз почти го убих, не е хакъл при това. Или аз съм по-добър хакъл, ами, или... Не, аз... За мен не е хакъл, смисъл добър. Аз го видях колко е добър. Добър. Между другото забелязах, но ще спечели ми карта. Аз по принцип съм го забелязала доста отдавна, че ние сме по-добри от всички. Ти. О, здрасти! А, бепче! А, бепче! А, бепче! А, бепче! А, бепче! Шит някой умре. А, чек, само караш да отида да го преплеса да го науча кой е шефа. Е, се... Искаш ли да кил? Какво да го кил? О, мага, те толкова ли са грамотни? Те са учили са изобщо в първи клас? Не, но преди те... Май са деца. Те не са учили. Те сами играят да пе... Те са с локли табута. Не, аз просто му отивам на меч. И той ме претуква. Нуб. Кой е бил това, бе? Как това грина? Пукай го, човек. Пукай го. Гръняко са майка. Трап мастър. Рип. Айде да ми ходим на грин. Видях как ме преби. Справя се добре, момчето. О, той само то страпа ли остана? Аре да го преплесни много бързо. О, хой, идва, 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 идва. Къде, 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 чакай. Откъде идва? На грина! А, ти на грин ли си? Охо! Видя се хакчето, човек. Видя се откъде ма бие. Видя се, че. Кой е? Видя се откъде ма биеше. Ама ти се случи един... Не, аз не бувам се от тях, окей. Остави го на малко. Аре! Чек тоз! Виледжора и те изкупува. Как го правите с нещата и аз не знам. Идвай с... О, аз имам кирка, т.е. имам пари за хубава кирка, обаче... Хит? Ако ти спец заемо на муста на грина, отиди и припадна. Това каза, какво се качвам нагоре, аз съм толкова стъп. И сега ще рипнеш, нали? Качвам се. Две игри подред печели. Еее, то се е стъха. Видя ли то? Признам най-добре хакъв. Да,
то се хакър човек. А, има един хак, дето го знам. Утре, нали, не скача, за да крипва и просто и ти. Чек, антикава е сигурно. 100%. Нубове хакър. Кой го казва? Този дето е хакера и после е нубове хакер. Аз се предам, той ма би през блокчето. Нищо мога да правя. Чек, кой го каза? Хакера. Кой не бил хак? Ние сме били... Не, аз го имам записано. Имам го записано, човек. Е, сега го пращам, човек. Да. Наполовинка, брате. Аз го рекордах. Окей, хора, това ще е всичко от този епизод. Надявам се ви харесало. Ако е така, стръмшите лайк бутона, абонирайте се за мой канал. Защото да, знам, че никой няма гледа този епизод. Данчков е най-добрия в целия... Ела, експерта си. Виж. Ела така. Този дец съм го бил ли, бе? Той ще щик ли? Та-та-ра! Уау, 5, 8, 5, 7, 5, 6. Не бе, тук съм аз. И добре, аз съм и тук. Не бе, ти си там. Ти си там, ти си килъра. О, фак, ти се бъгя. Те хора, както казах, това ще е всичко в клипа. Ако някой го гледа въобще, да го лайкне, да сабскрайбне и да шерне с приятели, да коментне нещо, ако иска. Ще видя коментарите. Окей, аре, това беше всичко от мен, чао.